Здравейте! Днешната ни тема от цикла «Психология на потребителското поведение в маркетинга» е посветена на принципа на реципрочност в тази психология. Принципът гласи така: ако някой направи нещо за теб, ти съвсем естествено изпитваш нужда да направиш нещо за него. В маркетинга принципът на реципрочност има широко разпространение и приложение. Не се изисква много, за да дадете нещо от себе си. Това може да бъде брандирана тениска, може да бъде ексклузивна електронна книга, безплатен фон за десктоп или просто един ментов бонбон. Всичко, което е в вашата сфера на експертиза. Важно е да се отбележи, че е необходимо да предоставяте нещо безплатно от себе си, като от срещната страна клиентът ви не смята, че ви очаквате нещо в замяна. Само такива хора биха усетили вашата искреност и биха пожелали да ви върнат услугата. Принципът на тази реципрочност е предложен и разгледан в детайли от доктор Робърт Чалдини в световно известната му книга, която е преведена и на български «Влиянието и психологията на убеждаването». Толкова голяма част от маркетинга се свежда до потребителското поведение, че преценихме, че е много нужно да разгледаме това правило на реципрочност. Това е пример за един начин маркетолозите да се възползват от психологията на хората, за да ги манипулират при закупуването на определени продукти и услуги. И можете да го използвате във вашия онлайн магазин или бизнес. Реципрочността в маркетинга обикновено води до увеличаване на продажбите. Това е нормата на тази взаимност, когато даваме какво очакваме в замяна. Тази цитирана книга «Влиянието, психологията на убеждаването» разкрива чест принципа на това убеждение, всеки от които може да се използва, за да накараме потенциалните клиенти да изпълнят определено поведение, т.е. да закупят вашият продукт или услуга. И най-важният от тези подходи на убеждение, това е принципът на реципрочността. Това, което се има предвид, не е нещо ново. Още през 60-те години Алвин Гулнар за пръв път проучва ползите от съвместното действие на двама души. Но доктор Чалдини прави крачка напред и проучва как това действие може да се приложи в бизнеса и маркетинг. Каква е стратегията? Въпросът, който си задавам, очевидно е защо трябва да даваме нещо безплатно. Това не оскъпява ли марката ми? Не ценят ли хората само нещата, за които плащат? Не е съвсем така. Когато предлагате нещо първи безплатно, ако то е полезно за клиентите ви, те изпитват чувство на задлъжнялост към вас. И това има ефекта да се стараят да ви върнат направената услуга. Когато собствениците на фирми предлагат мостри или малък подарък безплатно на потенциалните си клиенти, те по същество създават социалното задължение на своите клиенти да върнат услугата. Като един вид обърната програма за лоялност, само че стимулът се дава още в началото, като изрично се подчертава, че без никакъв ангажимент. Така търговците по косвен начин увеличават продажбите си, като първо предлагат неща безплатно. И вие може да го направите. Има 5 съвета за тази реципрочност в маркетинг. Концепцията за реципрочност съществува от много години и в България имаме поговорката «Почеши ме ти, за да те почеша и аз». Лесно може да се използва в маркетинговата стратегия и съветите, които трябва да следваме, са следните. Ние трябва да сме първите, които да приложим принципа и да предложим нещо безплатно на клиента си. Вместо да публикуваме реклами и да се надяваме, че ще бъдем забелязани от целевата аудитория, а тя ще се почувства принудена да направи покупка, първо им предложете нещо безплатно. Трудно е да се предлагат безплатни неща. Още повече в повечето култури и религии е необходимостта да върне жеста за защита за задължителна норма, но може би вашите скорошни клиенти няма да са от тези, които трудно ще оценят този жест. Вторият принцип е накарайте клиентите да се чувстват специални.
преди да рекламирате безплатните си мощи с очакването, че клиентите ще дойдат в онлайн магазина ви, отделете малко време да ги накарате да се чувстват специални. Можете да направите това, като им изпратите една специфична, адресирана лично към тях бележка, или като ги оставите те сами да изберат безплатната си награда, за да не изглежда, че вие се отървавате от нещо, от което нямате нужда, като им го приросвате на главите. Трябва да разбера, че вие се грижите за тях наистина като са човешки същества. Тук е моята молба към вас. Аз също правя реципрочна сделка с вас. Аз ви давам съдържание, което се надявам, че е полезно, абсолютно безплатно, с моята амбиция и надежда като професионалист да достигна до 1000 абонати и 4000 часа гледания. Ако съдържанието ви допада, моля, абонирайте се за канала, следете редовно видеята ми, аз пускам всеки ден ново съдържание. Третият принцип. Трябва да помагаме на клиентите си и извън нашият магазин. Ние не правим просто едно дело, за което не очакваме нищо насреща. Нашето добро дело може да повлияе на поведението и нашата цел е да установим всъщност дълготрайни отношения с потребителя, което да е се основава на едно изградено доверие. И така клиентите да се чувстват положително настроени към нашата марка и да пазаруват редовно. Един от начините да се осигури това доверие е да дадете стойност на човека извън контекста на вашия магазин. Например, популярна тактика на маркетинг е съдържанието на безплатни ръководства, които да се представят на клиента, които помагат на вашите потребители лесно да пазаруват. Този прост жест дава възможност да покажете своя опит и така стойността, която вашият бизнес може да предложи, се увеличава. В отговор клиентът е по-вероятно да се обърне към вас, когато е готов да направи покупка. Първият принцип е да направим тази реципрочност запомняща се. Тоест не само акта на подаръка, а цялостното преживяване. Да накараме клиента да се почувства специален, да се почувства като някой, в когото имаме доверие и той в нас, и това преживяване да стане незабравимо. Можем да се включим в сътрудничество с други марки или медии, за да успеем да прокараме този подход. Трябва да продължим връзката. Актът на реципрочност не е еднократен. Ние не даваме веднъж подарък, за който си позволяваме връзката да приключи там. Вместо това трябва да ги ангажираме нашите клиенти с някакво социално взаимодействие, да им изпратим благодарствена бележка. Една тактика, която е много добра, е да ги насочваме към други бизнеси, което подчертаваме, че те трябва да ни имат доверие. Или да предложим отстъпки, които вашият клиент може да дава на свои приятели, за да търгуват в магазина си. Това изграждане на дългосрочни взаимоотношения е един от най-добрите начини да създадете редовен паричен поток към вашия бизнес. И сега 15 примера за фирми, които успяват в тази реципрочност прилагането на тази стратегия. Sparings Paint е една фирма, която дава пример как с маркетинговото си съдържание, което споделя безплатно в своите блогове, е наистина полезна за своята аудитория. Института за маркетинг на съдържанието казва през 2017 година, че този, който прави маркетинг със съдържание, получава 3 пъти повече клиенти, отколкото платената реклама. И това не бива да се забравя. Копи блогър от своя страна пък раздават безплатни електронни книги, статии, вебинари, подкасти. Българският аналог на това е софтуни, като забележете, че това безплатно съдържание и безплатно обучение, което те понякога предлагат, по-късно им дава възможност като фирми, които занимават с дигитални технологии, бързо и лесно да намерят професионалисти, които са подготвени. Тоест при техните курсове приходът, разбира се, идва от преподаването, но още по-голям е интересът да си създадеш хора, които са годни да работят в твоя бизнес. Help Scout дава безплатни ресурси, ръководство за придобиване, поддръжка и
задържане на клиенти, а Spotify има 30-дневен безплатен период, в който може да слушате музика без реклами. Most Pro Free Trial дава сервизно средство за професионалисти в дигиталния маркетинг, а HubSpot Tool пробна версия. Какъв е трикът тук? След като пробвате безплатно един продукт, вие започвате да ги интегрирате тези продукти в цялостната си система от продукти, които използвате, и се чувствате все по-уверени с тези добавени функции. Така че в един момент, в който те вече ви служат добре, вие вероятно ще сте готови да започнете да заплащате за тях. Tu и Co дават възможност в една съвсем друга област. Те ви позволяват да ви изпратят до 5 сутиена на домашния ви адрес и тези 5 артикула, изпратени точно до прага ви, от тях вие да задържите тези, които желаете, и да заплатите, разбира се, за тях, а другите да върнете безплатно. В условията на пандемия този подход очевидно е сработил. Amazon е известен с това, че дава безплатни проби на електронните книги за Kindle. Те ви поднасят 10% от съдържанието на книгата, то е неизчезваемо, то се струва там винаги. Надеждата, че ако тези 10% ви заинтригуват, вие ще можете да си позволите да се абонирате за повече книги. Буфър са фирма, която дава блогове на гости, изгражда блог партньорства и са известни с това, че са придобили нови 100 000 потребители благодарение на това сътрудничество. А Red Bull е една класическа фирма, която освен, че вече изпрати човек в космос, участва като спонсор на много спортни мероприятия и има невероятния маркетинг да раздава безплатно енергизиращи напитки. Още 5 примера. Когато в Бостън през 2013 година има стачка на автобусите, Uber изпраща безплатни училищни автобуси, за да не прекъснат децата посещението си на училище. Converse, една фирма, която е известна с своите кецове, пък създава безплатно студио за млади прохождащи музиканти, където те да могат да подадат заявление и да направят безплатен запис. Едно много интересно проучване е за бъкшишите и връзката с ментовия бомбон. Ако заедно с сметката ви се поднесе един ментов бомбон, вероятността да оставите по-висок бъкшиш около 3%, ако след малко ви донесат още един бомбон, вероятността да се отблагодарите по-щедро е вече 23%. Чаят Аола ви дава възможност да получите подаръчни карти като нови клиенти за реферална програма и освен това да бъдете дарители за всяко изпито кафе. Фирмата отделя средства за купичка храна за гладуващо дете по света. И много известен пример е ButcherBox, фирма, която за цял живот ви укрепва абонамента за това, че ви раздяват нарязан приготвен бекон с всяка поръчка. Една неустоима оферта, всеки обича тези къщета месо, и те са създали този свой пример за безплатен подарък. И така, как да усилим ефекта от реципрочността? Много е важно да подбуждаме чувството за задлъжнялост, като предлагаме първи. Да предлагаме нещо изключително и уникално за получателя, така че той да се чувства специален. Да знае потребителя от кого идва подарък. Тоест брандингът трябва да е изключително активен. Също така не можем да сведем даването само до еднократен акт. По думите на Дин Рик, ключът е да създадете усещане за дълъг и за поддържане на усещане за задължение. Принципът на реципрочност изглежда прям. Дайте нещо, вземете нещо в замяна. Но имайте предвид, че все пак за различните хора безплатен може би означава различни неща. Например, безплатните опити не са безусловни. Те изтичат след определен период от време. И след това потребителят трябва да плати, за да се абонира за услугата. Това са много често антивирусните програми, които ни се предлагат по интернет. Важно е как се чувства вашия клиент относно това, което му предлагате.
И ако бъде даден неочакван подарък по време на този безплатен период, вероятно това би го вдъхновило за взаимност. Тук съм посочила източниците, от които съм събрала информацията за тази презентация. И разбира се, ви благодаря за вниманието. Ако съдържанието ви е допаднало, моля, абонирайте се за канала. Приятен ден!